Кой си ти, необрязан фестимен? Да хвърляш руку срещу Божия народ. Ти заставаш срещу мен с меч, копия и стрели. И идвам с камъче и плов в сърцето ми. Айде отново му кажете. Кой си ти, необрязан филистимец? Може ли да отдадете слава на Господа с ръцете си, защото сякаш стоим като че нищо не ни е. Не ни вдъхновява. Знаете ли, не го правите за нас. Не го правите за нас, го правите наистина за Господа. Но сякаш ние сме свикнали някой постоянно да ни подкарва, да ни почитва. Време е вече да дойдем и да кажем на Господа наистина това, което
то дойде.